всичко това, което се случва през тия 20 години е опит всевъзможно да се избегне преживяването на някакъв катарзис. Българското общество не преживя катарзиса на досиетата. Начинът, по който тази тематика беше хвърлена в общественото пространство, беше абсолютно профанизиран, вероятно целенасочено. Тази тема в момента изглежда неадекватна, което е, може би, в единствената страна от бившия социалистически лагер, направено по този начин. Това не е тема, с която трябва да се гордеем. И всъщност, казано е, всеки приказва много, но всъщност по делата се познава. И аз ще бъда много приятно изненадан, ако дори още една политическа сила извън синята коалиция на СДС и ДСБ провери всички свои кандидати за народни представители в комисията, която е създадена по разсекретяване на архивите на бившата Държавна сигурност. Тъй като почти няма изключение от политическите сили, които и в общинските съвети, и в Народното събрание да имат свои бивши агенти на Държавна сигурност. Те не ги проверяват по закон, тази политическа сила, нескромно казано, е срещу вас в мое лице, господин Иванов, защото през 2001 година ние се натъкнахме на този проблем. Извадихте Венци Димитров, да, спомням си случай. 2001 година 9 души, между които качествени хора от професионална гледна точка, напуснаха нашите листи. През 2005, през 2007 ние не сме и допуснали нито един такъв кандидат в листите ни, било на европейските избори, било на националните за 40-то Народно събрание. Няма да го направим и сега. В същото време не отиваме в онази безумна крайност, която ни нашепва да се стремим към една тотална лустрация, защото тя е толкова закъсняла, че би приличала на опит да се възстанови едва ли не гражданската война, която в България е водена от 18-та до 48 година. Но вентилацията на българското общество естествено, че започва и минава през партиите и, както вие казахте, някои партии дадоха изчерпателен пример за едното, а другите не са го дали още. За съжаление, само две думи искам да кажа. Това можеше да се случи и трябваше да се случи много по-рано. Съжалявам, поне лично аз, че това не беше направено на време. Факт е, че така или иначе тези неща се задвижиха преди 3 години реално. Преди това имаше много правителства, които можеха да го направят. Така че, слава Богу, темата отшумява от само себе си течение на времето. Това, което можеше да е направено, мисля, че вървим в правилната посока. Добре, да видим има сега един възпалителен процес, господин Кутев, който работи във вашия организъм, той от само себе си не може да се самоотстрани, бъдете добре. Господин Иванов, този възпалителен процес започна да работи във вашия организъм, защото по времето на Иван Костов не направихте това, което трябваше. Така че той не е в моя, а е в организма на обществото и вие имате своя принос за това. Изчакайте само минутка да видим резултатите от междинното гласуване на въпроса. Ще се откажете ли да гласувате за политика, ако по време на кампанията излезе злепоставяща информация за него? Да видим. Да, 58,85 на 100 ще се откажат да гласуват за такъв политик. Не 36,28 на 100. Без мнение са почти 5%. Да видим как са гласували в София и страната. Голямото жури. Да, 44 в София, 62 на страната. Виждате разлики отново в гласуването в София и в страната, сериозни, които показват определени тенденции. Господин Илчев, всички ще имате възможност да коментирате този резултат. Вашия коментар ще помоля първо, след това господина Абаджиев. Моят коментар не може да бъде екзотичен. Той по-скоро ще бъде банален, защото това, което ще кажа, е общоизвестно. Ние сме толкова малка, толкова традиционна страна, че живеем сплотено в кавички, като в един квартал или в едно село. Искам да кажа, че импулсите, които се пораждат в София, защото цялата магия става обикновено в София, техният резонанс отеква бързо до Силистра, Малко Търново, Видин и Петрич, но ехото понякога мъчително и бавно заглъхва. Затова не съм учуден, че в страната е много по-голям броя на хората, които казват, че няма да гласуват за политик, който по един или друг начин е бил злепоставен. И обратно, в София този процент е по-малък, защото хората общуват по-пряко, в реално време по-лесно и по-бързо. С източниците на същата, компрометираща, според сегашния ни речник, информация. Лошо е това обаче, че е огромен процент общия на тези, които твърдят, че няма да гласуват за политик, който е компрометиран, защото аз мисля, че една изборна кампания, да не говорим, че понякога цял един човешки живот, не може да даде възможност нещата да се ревизират. Давам само исторически пример. По същество капитан Драйфус, известният французин, е бил осъден на смърт за шпионаж в полза на чужда държава. Ужасно. Но се оказва, че е грешка или компромат. Затова е написана дебела книга "Аферата Драйфус". Господин Абаджиев, интересен е резултата, защото ние сега сме в навечерието официалното на предизборна кампания. Всички са против компроматната война, но вижте какво може да направи един компромат.
62% от хората в страната биха се отказали от своя фаворит. Оказва се, че е Да, силно. така е, но аз първо ще коментирам факта, че и в страната, и в София, въпреки всичко, има огромен процент от хора, които казват, че няма да си променят мнението. Това е свързано първо с темата, която аз поставих, че дори тогава, когато не става въпрос за компромати, а за обективни неща, конкретни факти, аз затова дадох примери с International Herald Tribune, това не означава, че хората си променят мнението. Има много избиратели, които вярват в политическата сила, дори когато излязат конкретни факти, те не променят мнението си. Другият процент е свързан с това, че хората биха си променили мнението и ако въпросът беше зададен, че тези факти са конкретни политики, са свързани с, примерно, кражба на обществени средства или злоупотреба с служебното положение, тогава резултатът ще да бъде още по-висок в полза на това, че те няма да гласуват. Ще си променят мнението, защото хората все пак различават компромата като конкретно доказателство за корупция и компромата като нещо и фабрикуване, това, което каза колегата от ГЕРБ за личния живот или нещо подобно. Все пак хората правят тази разлика. Не трябва да мислим, че хората не се ориентират. Благодаря ви, господин Иванов. Съвсем логично е между София и страната да има определена разлика, не само по този въпрос, а и по други въпроси, тъй като все пак тук в София е концентрирано едно по-специфично население. Хората тук са по-критични, но в същото време съм сигурен, че като цяло настроенията в София на хората не са да откликват на подобни компромати. Това се показва и съвсем нормално, защото тук все пак в по-голяма степен вероятно хората споделят това, което се опитахме и с колегата от Атака преди малко да говорят за политики. Защото в крайна сметка мен като избирател не ме интересува с кого спи моя политически опонент, мен ме интересува какво ще направи за мене. Какво ще направи в съответната област, която е избран. Така че съвсем нормално е в София да има по-голямо разбиране на тази теза. Господин Чуколов, вашия коментар. За съжаление, тези резултати така биха обнадеждили политически щабове или такива кръгове, които биха тръгнали да вадят компромати, да слагат компромати, защото все пак това е един по-голям процент, 62% не е малко. Но това имахме възможност да коментираме, че точно тези компромати, този тип говорене, това отвръщава хората от политиката. Те си казват, всички са маскари, всички са един долу дренки, няма да се занимаваме с тях, отивам на море, на гъби, кой където прецени. И от цялата работа, кой печели? Движението за права и свободи. И още някой печели. Няма тук техен представител, ако сте поканали, сигурно не знам дали ще да дойде. Не винаги можем да поканим всички. Да, забелязваме, Атака рядко канете, но не винаги трябва да се стремим да всяка една ситуация да бъде разглеждана под микроскоп. Значи, забележи ли се такава тенденция? Забележи ли се, че почне да се набива в мръсното бельо, както се казва? Нека това се обръща към български избирател да се замисли кой го вади този компромат. Някой, що ме е стигнал до там ниско, става ли ясно обаче кой го вади? се занимава, значи той не е за политиката. Извинете? Става ли ясно кой вади компроматите? Ами може да стане ясно. В възможностите на една сериозна политическа сила е да разбере това. България все пак, за съжаление, не е голяма държава, малка държава е. Господин Чобанов, често ли са според вас случаите в България, когато един компромат може да се върне като бумеранг към евентуалния поръчител? Характерна особеност на нашия политически живот, че с малки изключения те винаги се вадят индиректно. Никога не си позволява един политически субект, това е последните 20 години е станало един закон, да излиза директно с компромати. Те обикновено се пускат някъде от разни наглед невинни, анонимни или други източници и почват да циркулират, да укрепват, да набират сила, респективно да отмират. В този смисъл той се връща косвено като бумеранг, т.е. понякога прекалените опити да се компрометира една личност работят точно в обратната посока. Има такива примери. В редките случаи, например, прочутото досие Бонев, когато се появиха открито компромати, те винаги рефлектират върху този, който ги е извадил. Никаква изненада няма в нагласите на българите. Хората са чувствителни. Въпросът е кога българина преценява, че политика наистина е компрометиран. Т.е. кога българина преценява, че това, което му се показва е истина, а не просто измислица, за да бъде дискредитирана една личност. И в този смисъл аз смятам, че хората са много чувствителни и ще преценят добре, ще преценят вярно кое е истината и кое е лъжата и ще направят съответния верен избор като избиратели. Иначе казано, може би искаме да стигнем до извода, че в крайна сметка девалвирахме даже компроматите. Те самите почнаха да си губят смисъла вече, да ни им вярват. Какви компромати правихте едно? Какво правихте на време, какво стана? И партийни книжки даже правихте. Даже трябва... Въпросът обаче тук по повод на компроматите е все пак и защо се получава това голямо доверие в компроматите. Наистина хората за 20 години преход ужасно им омръзна
от всичко това, което им поднесва политическата система. И те от тук нататък са склонни дори да бъдат немърливи в даден момент към това дали този е прав или не е. Значи, щом е политик, той е природа и е лош, а щом има нещо за него писано, значи да не е вярно семията, е по-добре без него. Това обаче е много сериозен проблем не толкова към определени политици или политически сили. Това е сериозен проблем към онези политици, малко или много на брой, които все пак се опитват да въведат ред, от която и политическа сила да бъдат те, защото по този начин ние губиме шанса да защитим добрите в политическата система. Тогава да ви